Ай, на баба сладура. За тия момчета става въпрос. Познавам ги, той един е много прост. А първата кола на татко е била от картон. Мама се е казала студентка и била под наем. А в хладилника имала само кренвирш. Дай ми го, дай, в ръцете дай. Чичелото как си се стегнал, така те искам. Кажи, баба, thank you. А ние учим английски. Is this Bulgarian Dreams? Няма тук такова, имате грешка. Искам нещо да ти кажа, как да го изкажа в